какъвто и дупката още тартори. Белия маркер трябва да е перманентен. Това е втората част на видеото за правене на гума. За слагане на лепенка. Перманентен маркер. Колко лесно. И чакам да изсъхне. Тоест барбочи тук. Барбочите. Това е. Риган Босилек. Риган ли беше това? Забравяйте. Не е Риган. А вие що сте разфърляли орехите? Ей! Дудо! Вет! Това е Любка. И Любка се притяга. Любче! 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 Хората чакат да видят как с мене. Гума, аз се занимавам с котките. Лъвче! Какво е това, мръсник? Е, това е невронка. И така. Кои гуми, кои лепенки да изберем? Тия са огромни, айде да кажем за голямото колело. Тия комплектчето тук. По-дребнички. И за предпочитане кръглички, тия. И аз да ви кажа, откакто открих гумите с латекса, предпочитам да дам повече пари, обаче да няма лепенки вътре, защото става, особено на задната гума, като сложиш и става една постоянна вибрация, ти разбива всичко отзад, трябва да регулираш. Да бе, остарява работа с тия лепенки. Спестяваш, ама какво спестяваш? А с тия гуми с латекса съм минал цялото коме мене. Като отидох на Троян, оставих... Не, аз не отидох с колелото на Троян, ми го дадох на Ема Гатева, която на хижа амбарица. И там я заребих да вземи хижа амбарица. Защото тя цял живот каза, че е живяла на улица амбарица в Троян. И тя закара колелото. Колелото цяла зима стоя на тавана с леля ми. Пролета го изкарвам. Само изтривам дръжките и кормилото. Отивам при Сережата долу, където работеше. При... Може там да работи още. При Тодор Колев, треньора на националите, има ремонт на работилница за колелето. И гумите бяха меки. Припомпваме ги и Сережата ми казва, имаш едно трънче, едно будилче на гумите, които са се вулканизирали вътре. И с това нещо съм минал коме мине. То ако обикаля тук като ненормален цял ден. Че си вземам пистолета, ще ба майката, защото тук 7 часа ми обикаля.